Здравейте, хора! Аз съм Георги и това е Minecraft сервер, който ще играем в момента на много мини игри. Креатива няма да го играем днес, ще играем само някои от игрите. Като например Skywars, Build Battle, Survival Games, не. Egg Wars ще играем, Hide and Seek. Hide and Seek в момента е правят. И Hide and Seek ще бъде готов с няколко дни. Ето тук пише. И ето пак унака след няколко дена пак ще то трябва да се махи малко тук, ще мога да прочета. Бол или Survival PvP. И първата игра ще бъде Kit PvP. И нека да започваме с Kit PvP. Надявам се да има много хора в нея. Влезе в този портал, за да започнеш да играеш. IP Play. Връзка го разбрах. Така. Ето. Значи има доста хора. Пак има такива често е. Ми се пада Fishman. Такъв като вириба. И зомби. Първо ще играем с зомбито. Като гледа има доста сърца. Чакай да изпием това. Бам, бам, бам. Бам. Какво са тези кучета? Ви бяха тези кучета, хора. Лове. Я. Така трябва да... О, ле. Фале. Фтимо стана. Като се го бия. Yes. Така. Оп. То сме е танк. Чакайте. Само да си зария. О, езе! О, не! То си има хак. Така стига бе. Добре, стана фишмент. Да видам. Врицата. Нечупливост. TNT повър. TNT мен. Трябва да го убия. О, шит, не! Опа. Бам. О, не! О, не. Yes. Какво? Как му питал се ти?
бъда асасин. О, езе! Мога го. Искам пак да не му... А, какво? Аз като съм асасин, къв съм, бе? А, такъв. Ау. А, не, бе! Така, приятели, не забравяйте да се абонирате. Вече ще играм на двоя. И не забравяйте да се абонирате. Или да дадете лайк, ако искате още такива мини игри с друг. И днеска ще играем Build Battle, за да... Радиоствеността. Това не работи, май. А, да. Какво? Добре. Добре, тогава ще играем бол. Нека да видим. Те ще ми хареса. Какво? Already connected to this server. Добре. What? А така. Започваме с другата игра, защото някои не работят, други Skywars. Ще играем Skywars. Отиваме на плея. Очаквайте скоро. Очаквайте скоро. Огън. О. Айде. Отиваме в тала. Като гледам, имам доста хора тук. Добре, значи тази игра не работи. Някои май игри не работят. Така хора, вече отиваме в Survival, т.е. хора, отиваме в... Нека да видим. Rocket. Отиваме в Rocket. Я? След 90 секунди. Не. Пуп, бомб. Ренгън. Секунди. Пейнтгън. Гост. Typical sleep, sheep. Gadget. Catapult. Така влезените inch. You do not have permission to using. Добре, що? Що? Уербова. Я? Уербова. Тук. Добре дошли в гост. Okay. Hide and seek, build battle.
Къде влезах, бе? Що влезах в креатива. Искам креатива. И мисля, че това ще бъде малко кратък епизод. Вики някои игри не работят. Тогава Skywars може да работи. Знам, само че да видим дали ще стане. Sorry, but you can't use ECFO. Да направя така. Не знам какво ще направим, хора. Мисля, т.е. съжалявам, че не. Ще играем на Egg Wars, която все пак не работи. Survival Games. Не. И добре, хора, това беше краят на този клип. Извинявайте, че беше толкова кратък. Но довиждане. И не забравяйте да се абонирате. Довиждане.